Чакайте малко. Здравейте, земнали. Господ много завидава, между другото. Аз само да ви кажа, че аз съм казал на какво ще да кажа? Да си поговорим малко за Kilo Break. Абе ти много джабо вдиваш тука, бе. Некви ножове вадиш. Искам да те предизвикам на лайв диспут срещу мене в 9 часа в TikTok, без значение какво имаш и какво нямаш. В TikTok те искам моите фенове срещу тебе, чули, Мишко? Що нямаш пари да ми върнеш 15 лева, поне да ги избиеш с това кой е по-умен? Разбрахме ли се сега? Не си че имам очила Долче Геравана, така се виква. Защо не съм се постригал? Защото не съм по-съвършен Господ. Чао.